Как да сменим маслото и масления филтър? Започни, като запалиш колата за 2-3 минути, за да се затопли маслото. Това помага да изтече по-бързо. Никога не работи под кола, която е само на крик. Постави съд под двигателя и намери пробката за източване. Отвий я внимателно с подходящ ключ и изчакай цялото масло да се изтече. Докато това се случва, намери масления филтър. Обикновено е отстрани или отдолу на двигателя. Развий го с филтър ключ или на ръка, ако не е стегнат. Очаквай още малко масло да изтече. Подготви новия филтър, като намажеш гуменото му уплътнение с малко ново масло, за да прилепне добре. Завий го ръчно. Не пренатягай. След като старото масло е изтекло напълно, завий обратно пробката и се увери, че е стегната. Налей новото масло през отвора за пълнене, използвай фуния и провери нивото с щеката. Трябва да е между минимума и максимума. За най-добрата грижа на твоят автомобил, линк в профила. Напиши в коментарите за какво искаш да е следващото видео. За още полезни съвети удари един лайк, сподели с приятел и се абонирай.